Филмотечно. В света на филмовите архиви. Подкаст на Българска национална филмотека. Здравейте, слушатели на подкаст Филмотечно. Аз съм Боян Ценев и днес завършваме триадата на подкаста. Ето, че стигнахме и до третия епизод, а ако има нещо сигурно, то е, че поне до 6 ще ги докараме. Акцент в миналия епизод бяха фестивалите за архивно кино, тяхното значение за културната среда и ролята им в представянето на аудиовизуалното наследство в нова, актуализирана за подрастващите публики опаковка. Днес темата е посветена на ранната медийна среда в България от 20-те и 30-те години на миналия век и можем ли да говорим за българско национално филмопроизводство в този период. Ще засегнем и важни личности с творчески изяви в Европа, които пренасят опита си в българската ситуация или успяват да направят значима кариера на сцена или на екран. Сред тях са режисьорите Борис Грежов, Златан Дудов, Александър Вазов и актрисите Маня Цачева, Мара Чуклева и Ива Ваня. Говорим си и за проекта Кинокултура, изкуство и национални образи, който популяризира филмовата култура в България от 20-те до 40-те години на миналия век. Естествената ни звукова среда е предоставена от гръмотевичното време, което съпътства моменти от разговора и ги акцентира адекватно и навременно. По тези и приходящи други въпроси ще разговаряме с доцент Александър Донев. За разговора ще ми помагат моя колега Росен Спасов, както и инициаторката на подкаста, която не би оставила безпризорно нито една дейност свързана с него, и това е за щастие така, Галя Жекова. Ужас. Не съм чак такъв цербер, надявам се. Здравейте на нашите слушатели. Днес аз ще имам по-периферна функция, но най-вероятно няма да се стърпя и ще задам някой друг въпрос. Здравейте и от мен. Точно 60 дни минаха от публикуването на втория епизод. Той беше дълъг около 60 минути, така че по една минута на ден да сте слушали, сте успели да го чуете целия. Нека сега Боян да представи нашия гост и да започваме. При нас е доцент Александър Донев, изследовател на българското кино в Институт за изследване на изкуствата към БАН, дългогодишен преподавател в надфис, писател и изпълнител на много други роли в медийния и културния живот. Формулировката българско национално филмопроизводство е използвана в тогавашната ситуация. Има ли почва за това и какъв е пътят за достигане до този етап? Трябва да си дадем сметка какво имаме предвид филмопроизводство. Ако под това разбираме истинска филмова индустрия, естествено няма потвърждение за това в тогавашната филмова ситуация. Но ако мислим за някакъв вид занаятчийско, полулюбителско, полупрофесионално творчество, то българското филмопроизводство от началото на 20-те години до края на 30-те, до създаването на фондация Българско дело, изцяло отговаря на това понятие. Каквото и да се говори за капиталистическа България, за нейния златен лев, икономически просперитет и така нататък, тя си остава една бедна, недоразвита в индустриално отношение страна, предимно земеделска. Като филмопроизводствен капацитет тя отстъпва не само на централноевропейските държави, като Чехия, Полша, Унгария, но и на своите съседи – Югославия, Румъния, Гърция. Формирането на национална производствена база означава едновременно наличие на три компонента – творчески лица, което означава режисьори, сценаристи, оператори, монтажисти, тонтехници, актьори. В същото време организационен потенциал, продуценти, асистенти на различните позиции и на трето място значителен технически капацитет. Това е оборудване, камери, монтажни станции, звукова техника, операторска техника, кинолаборатории. Всички тези капацитети започват да се формират на едно близко до индустриалното равнище едва в края на 30-те години, когато и държавата се намесва и оказва активно съдействие за организиране и снабдяване с техника и организация на начеващата българска филмова индустрия. А доколко можем да говорим за медийна среда в 20-те години, където киното да се развие като изкуство? Трябва да имаме предвид, че през 20-те години в България има изключително добре развита преса. Има 3 големи ежедневника. Те са класически известни. Зора на Даниил Крапчев, Заря и Утро на вестникарската група на Атанас Дамянов. Между другото, аналогията с сегашните 3 големи телевизии веднага прави впечатление. Явно в България и трябва 3 големи основни медии, които да покриват
целият спектър от позиции и гледни точки. В същото време обаче има, освен тези класически вестници, има две, според мен, много важни именно за създаване на средата, която да подпомага и развитието на визуалната и филмовата култура. Това са две седмични издания на най-голямата вестникарска групировка по това време, групата на Атанас Дамянов около Вестник Утро. Това е седмичният вестник Неделно утро, издаван от Стефан Танев, който е един пъстър вестник на принципа на дайджеста, който борави с най-различни тематики, без никаква политика, без никакви икономически, стопански новини, почти без новини от всякакъв аспект от България, но с много широка панорама на любопитна, сензационна, включително и богата на културни факти и информация от целия свят. И следващия илюстрована седмица. Един наистина вестник, изпълнен с снимки. Двата вестника излизат от началото на 20-те до средата на 30-те години и създават много добър контекст, много добра среда, в която и киното влиза в този медиен контекст. Освен това, трябва да добавим и няколко издания с преобладаващо културен профил, които също дават място на филмови новини и на по-сериозни анализи. Това са, освен филмовите списания, техния брой варира. Мисля, че най-голямата бройка, до която достигат, са 4. Нашето кино, Киносвят, Кинозвезда, Кинематографически преглед. Тези издания са водещи и така определят кинокритическия и филмов пейзажа на филмовите издания, но освен това и културни издания като Развигор на Александър Балабанов, като комедия, издаван от Стефан Гендов, и нерядко в списание Златорог се появяват статии, които по един или друг начин коментират филмовата действителност или по-скоро от една по-висока гледна точка мястото на киното в съвременните изкуства. В този ред на мисли можем да говорим, че киното е отразено, има рефлексия по отношение на киното в медийната среда. В много голяма степен. Киното е доста важна част от културния дискурс на онази епоха. В същото време и самото кино обогатява тази среда. Трябва да имаме предвид, че от самото начало киното се възприема основно като средство за развлечение и като източник на богата информация за всички области на живота. Възприемането на киното като изкуство настъпва в един по-късен период, а благодарение на коментарите на различни художествени критици, освен редакторите на филмовите издания, които споменах, но и на изявленията на различни писатели, поети, художници, които със своя авторитет допринасят за възприемане значимостта на киното в художествената среда по това време. По-специфично медийните си функции киното реализира чрез документалните филми и заснемането на различни важни политически и обществени събития от българската действителност. В началото на 20-те години ключово място за тази функция изпълнява фирма Луна, която е близка до тогавашното земеделско правителство на Александър Стамболийски и има немалко доказателства за съдействието, за помощта, която това правителство, основно чрез министъра на просветата Стояно Марчевски, оказва на фирма Луна. В същото време, в средата на 20-те години в България се показват и двата, може да се каже, най-значими документални филма в този период. Това е "Нанук от севера" на Робърт Флаерти и германския филм "Пътища към сила и красота", който е наречен културфилм. Между другото, по това време понятието документален филм все още не е въведено. То се въвежда в средата на 30-те години от английския изследовател Джон Грирсън, но понятието културфилм означава именно тези филми, които не боравят с фикционални сюжети, които изхождат от действителността и носят определено ниво на културна информация, своеобразна културна мисия.
За създаването на този род филми допринасят и български кинематографисти. Първият по-значителен филм, освен репортажите, така наречените репортажи на фирма Луна, е филма на Райко Алексиев по българските планини и полета от 1926 година. Макар и неговото повествование да бъде преценявано като относително монотонно, не особено така изпъстрено с драматически обрати, но филма е забележителен с портретите на хората от онази епоха, изобилието от близки планове, които приближават съвременния зрител до хората от онази епоха. И още един важен филм на Александър Вазов от 1928 година, В царството на розите, който е българо-германска продукция. Всички тези филми, според мен, създават едно значително определено присъствие на българското кино и в тогавашния медиен пейзаж. Освен това, трябва да се добави и присъствието на така наречените седмични кинопрегледи. Те водят началото си още от края на първото десетилетие на 20 век с постоянната кинохроника на френската фирма Пате Фрер. В края на 20-те години най-известните подобни кинопрегледи са на американската фирма Paramount News, в същото време на Fox Movietone News и на германската фирма Уфа Вохеншау. Стана въпрос за любителската природа на филмовото производство, за липсата на средства. И Борис Грежов и Панайот Кенков разказват как замогналите се българи не инвестират в създаването на филми, защото не искат да поемат подобен риск, тъй като печалбата е по-скоро илюзорна. Всъщност влагат парите си в купуване на западни филми. Нормално е, ние не можем да имаме големи претенции към хората, които въобще са се включвали, които са участвали в филмовия бизнес, тъй като и тогава българския пазар е бил несравнимо по-малък от пазара, включително и на съседните балкански страни, където също няма кой знае колко големи частни инвестиции в областта на филмовото производство. Може би най-значителни те са били в доста по-голямата по население Румъния и в Гърция, която може би е разчитала на една значителна диаспора извън територията на Гърция, която също би могла да прояви интерес и да подкрепи финансово гръцкото филмопроизводство в онзи период. Първият професионален режисьор се смята, че е Борис Грежов. Професионалната му подготовка идва от извънкласните му занимания. Той следва машинно инженерство в Мюнхенската политехника по настояване на неговия баща, който иска да го подготви за професия с бъдеще. Но също с неговите мечти и визии за собственото му развитие са противопоказни. От малък той пее в хор, свири на цигулка, обича театъра и става запленен от киното, докато е студент в Германия, където се обучава по методите на датската школа Нордиск. Какво допринася той за българското кино? Без съмнение Грежов е най-професионално подготвения режисьор на тази епоха. В същото време той непрекъснато се движи между България и Европа и така да се каже обновява творческите си методи, професионалните си познания. Разбира се, и другите водещи режисьори, водещи силно казано, хората, които са създавали филми в онази епоха, са имали представа за това, което се случва в киното, защото на български екран са присъствали на практика всички по-значителни филми на онази епоха. Но Грежов, може би, заради факта, че е преминал все пак някаква форма на професионална подготовка в истинско филмово студио, съумява най-адекватно да ги пренесе реално в своите филми. Неговия път също не е лек, не се появява от първия му опит. Трудно можем да съдим, разбира се, защото от неговите филми е запазен от немия период единствено след пожара над Русия, но този филм е достатъчно представителен и според мен по нищо не отстъпва на средната продукция в нямата епоха на средноевропейските и балканските страни. Борис Грежов се връща от следването си 22 година и стои може би по-малко от цяла година, в която заснема първия си филм "Момина скала". Тръгва обратно към Германия, където да поръча копия на филма, обаче остава в Австрия, защото парите му свършват. И там установява контакт с различни режисьори и други
филмови дейци и по стечение на обстоятелствата става асистент на Робърт Вине, който знаем е режисьор на една от емблемите на немския експресионизъм, Кабинета на доктор Калигари. И в тези 3 години, в които той му е асистент, също сработят и по друг негов знаков филм «Ръцете на Орлък», където Борис Грежов е асистент, но има и малка роля като актьор. Какво е състоянието на немското кино в този период на 20-те години? Колко е значимо то за развитието на киното? Немското кино е най-добре представената кинематография на българския екран по това време и е водещата европейска кинематография почти през целия период от 20-те години. Има моменти, в които в началото на десетилетието спори за това първенство италианското кино, в средата и края на десетилетието се намесва и френското кино, но германското кино е най-успешно и в икономическо, и в културно отношение в този период, с най-много известни режисьори и единствената кинематография, която успява на някои пазари да спори успешно с американското кино, което през 20-те години почти във всяка европейска страна е водещо, с изключение на страните, които са най-близки в културно отношение до Германия, като Австрия, Швейцария, до някъде Чехия. България също е в тази група страни, в които германското кино, макар и с малко, но превъзхожда като присъствие американското. В същото време то е изключително разнообразно на стилове и творчески направления, което е резултат и на огромното количество различни творчески индивидуалности, които работят през този период. В същото време, заради конкуренцията си с американското кино, в Германия се разработват и редица жанрове, които са, така да се каже, с американски произход. Тези исторически суперпродукции, които американците, разбира се, усвояват от италианското кино в началото на второто десетилетие на 20 век, но истинско продължение те намират в Германия в началото на 20-те години и те са тези, които спорят с големите американски филми от този тип, като Нетърпимост, 10-те Божи заповеди на Сесил Блаун де Мил. В същото време в камерните жанрове германското кино достига до дълбочини на психологизъм, които никоя друга кинематография по това време не успява да реализира. И не случайно и болшинството от рецензиите, от мненията на водещи български интелектуалци от това време, художествени критици, писатели, поети, са посветени на германски филми. Тематично и естетически германското кино от 20-те години, влиянието му се забелязва и до ден днешен във филмите, които излизат. Но още дори в този период неговото влияние е осезаемо. Алфред Хичкок самия казва колко е вдъхновен от немското кино от периода. И също той в самото начало на кариерата си, когато работи за Майкъл Болкън, е изпратен в Германия като асистент в студията на Уфа. Да работи като асистент-режисьор на 3 филма, които снимат там. И всъщност, докато е там, по същото време и Мурнау снима Последния човек. Така че Хичкок е изключително впечатлен лично от Мурнау и от неговата работа и също се казва как се учи от него да разказва визуално. Знам, че Последният човек няма допълнителни такива обяснителни междукадрови надписи, с изключение на един на финал. Mm-hmm. Така че от него той се учи на този тип разказване и влиянието от немското кино се вижда още в дебютния му филм Градината на удоволствията, но най-вече в третия му пълнометражен филм, който той самия счита за свой автентичен дебют, Наемателят, където се вижда и работа с светлината, близкия план, нали, като директни цитати от немското кино. И в този ред на мисли, споменахме след пожара над Русия, там има ли такива влияния, които могат да бъдат откорени от немското кино? Да, основно снимките в галериите на Рудника са изцяло в естетиката на немския експресионизъм, където целият драматизъм е постигнат чрез блъсъка между светлина и тъмнина, но в същото време в епизодите пък, които са над повърхността, над Рудника, така се каже, епизодите, които се развиват на дневна светлина, има доста силни влияния както от руското предреволюционно кино, така и от съветското кино. Определени монтажни решения на бързия монтаж
паралелния монтаж, който носи определен смислообразуващи функции, са свидетелство за една доста богата филмова култура. Грежов в никакъв случай не се ограничава само с един стил, който така интерпретира и прилага в своите филми. А съветското кино сигурно също е застъпено в разпространението в България. Да, макар и не с такава интензивност, каквато през 30-те години, но първият значителен филм, той е относително, той е произведен в съветската епоха, но не отразява толкова ярко комунистическите идеи. Това е екранизацията на един разказ на Лев Толстой, Поликушка, за един селянин, който е обвинен, че е загубил парите на своята господарка и в отчаянието си се обесва. Една едновременно мелодраматична, но в същото време и критико-реалистична картина за епохата преди революцията, който е поразителен и който прави впечатление на тогавашните изследователи и зрители най-вече, преди всичко с дълбочината на актьорската игра. Той не се отличава с някакви оригинални монтажни решения, но с типичната за школата на Станиславски актьорска игра на пълното съпреживяване. Големите филми на съветското революционно кино на Айзенщайн и Подовки не присъстват в България, но присъства една поредица екранизации на класическата руска литература, които са произвеждани в началния период на съветското кино. Тоест, вноса на филми от Съветския съюз не е бил нещо недопустимо или забранено. Въпросът е било единствено чрез тези филми да не се пропагандират директно комунистическите идеи, което обаче не е проблем в края на 30-те години на българския екран да присъстват и трилогията за Максим, и Чапаев, и други така откровенно комунистически съветски филми. Ако можем да интерпретираме построяването на разказа в След пожара на Русия като разположен вертикално и по този начин да направим паралел към Метрополис, където конфликтът е класов, а в Метрополис има друга личност, която по подобие на Борис Грежов е там като асистент. Да, Златан Дудов. Струва ми се, че малко се преувеличава неговото асистентство. Въобще трябва да гледаме с известна скептичност към всички тези самопризнания на българските режисьори, които са се докосвали до тези големи имена на тогавашното кино. Александър Вазов говори за едва ли не сътрудничеството си с Фриц Ланг. Никъде не е потвърдено в официалните източници, свързани с производствения процес на Метрополис, асистентството на Златан Дудов. Може би той е присъствал на снимачната площадка в някаква, така, дори не мога да я нарека второстепенна, третостепенна функция, но със сигурност е присъствал отблизо на творческия процес и като съдим по неговите разсъждения, запазени в статиите му в нашето кино от приблизително същия период, можем да предположим, че той е гледал с известна критичност работата, може би не точно по време на снимачния процес, защото трудно може да се създаде представа за крайния резултат въз основа на присъствието на снимките, но когато е съпоставил своя пряк опит от снимачната площадка с това, което е представлявал завършения вид, си е дал сметка за някои недостатъци, според него, от неговата гледна точка в творческия метод на Фриц Ланг. Но Дудов определено има преки впечатления от работата в германското кино в втората половина на 20-те години. И заради асистентството, което има и в някои документални продукции, въобще той влиза в филмопроизводството, влиза като творец и режисьор със създаването на своя филм Куле Вампе, абсолютно професионално подготвен и то на доста високо равнище, което се оценява включително от най-високите кинокритически авторитети на онази епоха. А може ли за нашите слушатели, които не са запознати все пак с името на Златан Дудов, да разкажете малко предистория? Откъде идва той? Кой е всъщност? Златан Дудов е роден в Цариброд, този град, който е днес непосредствено от сръбската страна на границата, който
до Ньойския договор е част от царство България. Той получава начално образование и първите 2 гимназиални класа в родния Цариброд, който е град, между другото, с много активен културен живот. Град, който по някакъв начин с известно закъснение след присъединяването си към България изживява онова, което изживяват българските възрожденски градове в навечерието и десетилетията преди освобождението след Руско-турската война. Има много активен театрален живот, има 2 училища, има много известни интелектуалци, включително и български учители, които преподават в Цариброд. Въобще един пълноправен град, който е част от българската култура и от българското общество до Ньойския договор, когато той става част от Сърбия. Дудов завършва гимназия в София, това е 3-та гимназия, където също има щастието негови учители да бъдат водещи български интелектуалци от това време. Може да споменем само Цветан Радославов, автора на съвременния български химн, и Иван Андрейчин, писател, поет, литературен критик, които освен учебните занятия, които са водели в курсовете, които са преподавали, са запознавали учениците си с съвременния театрален, литературен и културен живот. Явно това е повлияло на Златан Дудов и той заминава веднага след като завършва гимназия, не навършил още и 20 години, за Берлин, с версията, че отива да следва архитектура, една специалност, която по това време е можела да се изучава само в Западна Европа, обикновено в Виена, Мюнхен или Берлин, но не прекарва нито ден в института, който преподава, се обучава архитектура, а започва да посещава актьорски курсове, подготвяйки се за актьор най-вероятно в нямото кино, защото със сигурност си е давал сметка, че като чужденец и то човек, който започва да изучава немски език при пристигането си в Берлин. Той не е учил в гимназията немски и не е владеел този език, но е имал самочувствие, че с вида си, с решителността си може да изпълнява определени роли в нямото кино. Има свидетелства в негови такива мемуарни, може би леко разкрасени художествени текстове за това, че е предлагал услугите си като статист или като изпълнител на второстепенни роли в филмови продукции на УФА по това време, но получава доста добро актьорско образование. По това време актьорските школи са били не във формата на висши училища, а по-скоро едногодишни, двугодишни курсове към определени театрални трупи. Тази, която той завършва, не е свързана с конкретен театър, но е посещавана от известни изпълнители, включително и Бригите Хелм, актрисата, която играе главната роля в Метрополис. Може да предположим, че с нейно съдействие, с нейна протекция той е попаднал и на снимачната площадка на Метрополис. След това завършва вече академично в Берлинския Хумболт университет театрознание. Завършва, е силно казано, не се дипломира, не завършва дипломата си работа. Всичко това е преди да заснеме своя първи режисьорски филм, но за написването на тази дипломна работа е изпратен от университета в Москва да изучава съвременния театрален живот в съветската столица по това време, който е изключително динамичен. В театъра по това време поставят Мейерхол, Таиров, Станиславски, въобще водещи театрални имена. Маяковски издава заедно с Сергей Третьяков списание Лев, което е едно от най-радикалните модернистки художествени издания по това време в Съветска Русия. Въобще, съветския културен художествен живот в края на 20-те години, преди да настъпи разгрома на всички различни художествени течения, е изключително богат и може да се сравнява единствено с културния живот в Германия по това време. Така че Дудов може да от първо лице да черпи познание, опит от двете най-бурно развиващи се художествени средища в европейската култура по това време.
Вие споменахте, че може би той не е бил асистент-режисьор на Фриц Ланг, когато споменахте за Метрополис, но все пак той е в много близки взаимоотношения с друг голям режисьор, макар и театрален, Бертолт Брехт. Ако може малко и за това да ни разкажете. Да, Брехт проявява голям интерес към Дудов след завръщането на Дудов от Москва, защото независимо от така буржуазния си произход, Брехт е бил доста така любопитен, отворен към съвременните идеи на марксизма, на онова, което се реализира в съветска Русия, и искал да види, да разбере от Дудов какво се случва в съветския театър. На Брехт, според коментарите, според отзивите и на самия Дудов, му е направило впечатление готовността на българина да не се съгласява с мнението на един авторитетен човек от литературата и театъра по това време като Брехт, който отстоява собственото си мнение. По това време още Брехт е създал опера за 3 гроша, която е с изключителен зрителски успех. Може би това е театралният блокбастер в края на 20-те години, поставен навсякъде на европейските сцени. Това е пиеса, която се играе на всички европейски сцени по това време, включително и много бързо тя е пренесена и в България. Мисля, че 1930 година се играе на Софийска сцена опера за 3 гроша. Но по това време Брехт все още не е режисьор. Той присъства много активно, участва, обсъжда с режисьорите на неговите постановки всички решения, но не поставя самостоятелно, и той ангажира Златан Дудов за режисьор на една от неговите постановки, и така започва и тяхното сътрудничество. Дудов става член от така наречения работен колектив на Брехт, който включва една група от литературни, театрални сътрудници, заедно с които Брехт разработва текстовете на своите пиеси по това време. Със сигурност Златан Дудов има много любопитна биография. Може би точно тук е момента да вметнем, че на 27 юни в Филмотечно кино Одеон ще бъде представен един сборник, посветен на него, заедно с реставрация на филма Коле Вампе. Да направим така един филмотечен акцент от програмата на Одеон преди рубриката, която обикновено е в края. Разкажете малко повече за това събитие. Книгата, която ще бъде представена, е дело, тя е издание на библиотеката в Цариброд, Народна библиотека Детко Петров. Нейн съставител е учителката по български до миналата учебна година в Цариброд, Донка Николова, която така ентусиазирано организира един екип от автори от България и от Сърбия, включително и от Цариброд, които участват с различни текстове в тази книга. Представени са различни гледни точки. Росен Спасов представя кинокритическата дейност на Златан Дудов. Петър Карджилов пише за учителите на Златан Дудов от Трета Софийска гимназия. Двама сътрудници на Държавна агенция архиви имат публикация за 2 писма на Боян Дановски, един от най-близките приятели, хора, с които Златан Дудов е поддържал връзка, театралният режисьор Боян Дановски. Също така впечатление на хора от Цариброд, които представят аурата, която все още присъства в този град, оставена от Златан Дудов, свързана с неговото родно място. Въобще един доста пъстър сборник, който най-голямата му ценност е, че той отдава почит отново по повод 120-та годишнина от рождението на Златан Дудов, на тази голяма личност, която може да се каже, че е най-значителният филмов творец, който България е дала на световното кино. Забеляза се едно сходство при коментираните личности и при Борис Грежов, и при Златан Дудов, при Александър Вазов, има го и при Панайот Кенков, че в творческия път на всеки един от тях той някакси е наложен от техните родители да учат нещо, което е с перспективи за развитие, което те обаче в крайна сметка не завършват и поемат в собствена посока, в творческата посока, в реализацията като филмови режисьори. И това е един вид, може би, белег, че на киното не се е гледало тогава с толкова добро око, като
Категорично. Не само родителите на тези хора, но и в големи кръгове от обществото. Киното се е възприемало като поредната панерджийска атракция. Едва определено след средата на 20-те години, благодарение именно на отзивите, на коментарите, на това, което пишат големи и художествени критици, и писатели, поети на онази епоха, интелектуалната публика започва да оценява художествените възможности на киното и възможността то да присъства наравно с другите изкуства. Още повече и вестниците също допринасят, говорейки за колосалните размери на бюджетите на големите филми, за големите хонорари на звездите. Всичко това оказва влияние и по някакъв начин реабилитира това на пръв поглед в началните години чисто панерджийско занимание, което едва ли е вдъхвало особено доверие на сериозните хора. Страшно много интелектуалци, говориме за България в момента, са защитавали киното като изкуство по страниците на вестниците и списанията. Точно така. Това започва след средата на 20-те години. Горе-долу 30 години след възникването на киното. И именно заради това можем да говорим за формиране на българска филмова култура. Т.е. киното се превръща в елемент от националното възприятие на изкуството, на културата едва през 20-те години. Това, разбира се, не става изведнъж. Процесът е резултат от едно сериозно натрупване. В годините на войната в България, става въпрос за Балканската война, а после и Първата световна война, се показват наистина някои от най-значителните филми в световното кино, но те не предизвикат този отзвук, който предизвикват подобни филми, съвременни филми, които се появяват през 20-те години. Просто необходимо е било известно натрупване, необходима е била и една по-спокойна, по-нормална обществена обстановка и като цяло световният филмов процес наистина достига една определена зрялост точно през 20-те години и с солидното присъединяване и интегриране на американското кино на европейски екран. А вие споменахте и, че самото филмопроизводство в България в началото изостава значително зад средноевропейското, дори зад това на съседните ни държави, но за това пък филмовата ни критика и филмовата ни мисъл се изявява доста по-достойно на страниците. Абсолютно, да, може да се каже, че издания. По нищо това, което се пише в българските филмови издания по това време, не отстъпва не само на изданията в съседните страни, но и на някои водещи европейски издания. Например, за филма "Пътища към силата и красотата" рецензията в нашето кино на Златан Дудов се появява преди рецензията на Зигфрид Кракауер, например. Дудов много по-бързо е реагирал и е публикувал, независимо, че се е намирал на 1000 километра от редакцията, в която... Трябвало да я изпрати. Да, точно с тогавашните пощи. Да. Добре, а има ли други режисьори, които правят кариера навън и пренасят опита си в българското кино? Ние споменахме вече основните. Може би трябва да добавим едно име, което ги предхожда. Това е името на Александър Жеков, създателя на филма "Балканската война", който започва кариерата си като филмов оператор в Русия, предреволюционна Русия. Той завършва в началото на 20 век училище за флотски офицер в Севастопол, прави известна кариера в руския царски флот, но напуска армията и се отдава на своите филмови занимания. Става оператор на руския клон на френската фирма Пате и като такъв оператор пристига в България, за да снима Балканската война. Изпраща репортажи за своите работодатели, вероятно както в Русия, така и в Франция,
и от материала, който е заснел, създава и един от първите забележителни филми на българското кино, независимо, че е документален. Балканската война може да се счита за първия голям филм, който достойно представя българското филмово виждане, и филм, който 20-те години, на практика до началото на 30-те, почти 15 години от първата си прожекция през 1914 година, присъства доста активно на българския екран. Разбира се, това са прашинки, тъй като и самото, с изключение на Златан Дудов, обаче, който остава и се свързва с германското кино, останалите имат много малко, което могат като професионално и творческо умение да допринесат в българското кино. Впрочем, ако направим едно сравнение и с един много голям, много известен режисьор от руското дореволюционно кино, който след това снима и доста престижни филми в германското кино, Николай Ларин, който снима един филм в България, т.е. завършва един филм в България. Има така податки, че е снимал и друг, който остава недовършен. Това е екранизация по произведение на Цанко Церковски "Под старото небе". И неговия филм не се отличава с някакви особено забележителни кинематографични качества, въпреки че говорим за един професионален филмов режисьор. Явно само творческия опит, без достатъчни технически ресурси, без достатъчно подготвен екип от сътрудници, които да участват в реализацията на филма, не може да бъде постигнато нещо, което наистина да направи достатъчно силно впечатление. И този филм е от един доста ранен период, началото на 20-те години, когато може да се каже, като че ли и обществото все още не е достатъчно подготвено за истинско възприемане на съвременното кино. Аз бих добавил още едно име, оператора Христо Константинов, който мисля, че ходи на някакви обучения, специализации. Точно така. Той е професионално подготвен оператор. Да, след което той пращам доста кореспонденции, има в редица български изписания от времето, което пребивава извън България. Той коментира и филмите на другите. Коментира и критикува доста обосновано, между другото. И след това дига доста нивото на филмите на Васил Гендов, защото той снима, след като се завръща, мисля, че снима няколко филма. Всичките му филми всъщност след като се завръща в България. От "Човекът, който забрави Бога", на практика до последния му. Също така снима и два, можем да ги наречем, полулюбителски филми на режисьори, които навлизат в българското кино. "Капризната принцеса Турандот" на Райко Алексиев и "Чарли Чаплин" на Витоша на Васил Бакърджиев, които по всички определения можем да ги наречем любителски филми, които не са направени за комерциално широко разпространение, са предназначени за своеобразни дружески сбирки на киномани. Всички сме чували за иконите на европейското и американското кино, които революционизират киното със своите роли. Знаем, че има български актриси, които имат и актьори, които имат значима кариера в Европа в това време. Кои са те и имаме ли информация какви роли са играли? За съжаление, липсва подробна и систематизирана информация, но по най-груби сметки, според мен, можем да говорим за няколко десетки български актьори и актриси, които са имали с различен успех кариери в водещи западноевропейски кинематографии през нямото кино. Най-много от тях и най-добре реализирани са тези в Германия, но има и също така такива с успешни кариери в италианското и френското кино. Едно от първите имена, което можем да споменем, е на Мара Чуклева, която получава обучение като певица, започва кариерата си в края на второто десетилетие на 20 век като хористка в Софийската опера. После става солистка в начеващата, доста богатата по това време оперетна сцена в България след края на Първата световна война
една от най-бурно развиващите се сфери на градската развлекателна култура е оперетата. И благодарение на оперетната си кариера получава възможност за специализация в Италия, където получава шанс да се снима в киното. За нея се носи така легендата, че самия Иван Вазов е бил възхитен от нейното изпълнение в Царицата на Чардаша и е казал, че за първи път вижда една толкова красива и едновременно с това толкова талантлива артистка и певица. Впрочем, 1919 година на един от първите конкурси за красота в България тя е обявена и за най-красивата българка. Така че кариерата и в италианското кино някак идва съвсем естествено. Всички български актриси от този период са много силно експлоатирани в, така се каже, преди да навършат 20 или в ранните си 20 години. С навлизане в по-зряла възраст, актьорските им изяви стават все по-редки. Тоест, киното е такава машина, която експлоатира младостта, общо взето неупотребеността от медията на човешките лица. Но въпреки това, за успеха на българските актриси от онова време можем да съдим по стотиците пощенски картички, следите от които присъстват в съвременния интернет, които доказват, че тези лица, тези актриси наистина са били изключително популярни. За Мара Чуклева трябва да споменем все пак още едно документирано нейно участие, въпреки че името й не присъства в надписите на филма. Това е ролята и последната й роля в филма на Фелини "Градът на жените" от 1980 година. Тоест тя има една доста дълга, близо 60 годишна кариера в киното. В средния период повечето и роли остават не споменати специално. Предполага се, че те са доста второстепенни, но тя остава близко до киното през целия си живот. Най-много български артисти и артистки играят в германското кино. Тук една от първите, може би първата, която изпълнява роля в сравнително престижна, реномирана филмова продукция е Маня Цачева, родена 1897 година, която на 21 години се снима в екранизацията, една от първите екранизации по пиесата на Толстой "Живия труп" на реномирания германски режисьор от тази епоха Рихард Освалд. След това тя се снима в десетки още филми, близо 40 филма. Нейната кариера е затворена от нямото кино след навлизането на звука, както и повечето български артисти. Те са лишени от възможността да участват с гласа си в следващия период на киното, но в нямото кино тя изпълнява преобладаващо главни роли, което може би се дължи и на факта, че е омъжена за един от големите германски режисьори по това време, Манфред Ноа, автор на редица суперпродукции, заедно с Фриц Ланг и Джо Май. Той е режисьора на най-скъпите германски филми от началото на 20-те години. Маня отваря също така вратите за филмова кариера на по-малката си сестра Цвета, която се снима в по-малък брой филми. Тук трябва да споменем, че в интернет, включително и реномирани сайтове като IMDb, смесват актьорските изпълнения на двете сестри. Аз се доверявам лично на един филмотечен германски портал, filmportal.de, който според мен прецизно разпределя актьорските роли на двете актриси. Тя също се омъжва за така важна фигура от германското кино, един от водещите артисти на романтични любовници, Георг Александър, но след брака с него кариерата й почти заглъхва. Има още две много важни имена, които правят кариера в германското кино. Едното е на актьора Борис Михайлов, който също, подобно на режисьорите, заминава в Мюнхен да учи някакво стопанско училище, доколкото си спомням, но започва кариера в театъра. Той е от малкото български артисти от онази епоха, които реално играят и на театралната сцена, включително в театъра на Макс Райнхард. Заедно с това изпълнява и не най-главните роли, но първостепенни поддържащи роли в близо 20 германски филма от нямата епоха. При идването на звука той се опитва да прави кариера във Франция и
при неуспеха й се връща обратно в България и става една от водещите фигури на Народния театър. Любопитното е, че струва ми се, че неговото име не се споменава в нито един от българските филми, които са създавани и 30-те и 40-те. Неговата кариера в театъра продължава, струва ми се, някъде до началото на 60-те години, но никога не се снима в българско кино. И може би най-известната актриса, известна пак покрай мъжа си, е Ива Ваня, която се снима от средата на 20-те години, също в поредица немски филми. Тя успява да направи прехода от нямото към звуковото кино, благодарение и на кариерата си като певица и на брака си с композитора Норберт Шулце, създател на известната песен Лили Марлен. Впрочем, един от първите записи на песента е именно на Ива Ваня. Тя продължава да се снима в немски филми и през 50-те и 60-те години. Така че български таланти могат да бъдат открити и в актьорската професия, участващи в западноевропейски кинематографии. Въпрос на една по-систематична работа е да се съберат различни архивни източници, да се подредят техните истории и да се систематизира реално техния принос към европейското кино, а и към българската филмова култура, защото имената на всички тези актриси присъстват много активно в българския печат по това време и техните кариери са стимул за много хора, много млади хора, да търсят възможности да повторят техния успех, да се записват в различни театрални, филмови школи, подготвяйки се за филмови артисти, което също стимулира разширяването на българската национална филмова култура от онази епоха. Биха могли да бъдат стимул и днес. Да, и в същото време не са много популярните места, за които в днешно време се говори за тези имена, а и за всичките теми, които преминахме в този разговор. В същото време вие сте и ръководител на проекта Киноизкуство, култура и национални образи, който има сайт. Ние ще сложим сайта на проекта в нашия сайт като допълнителен материал към този брой. Разкажете ни малко повече за този проект. Главната мисия на този проект е именно да запълни тази празнина. Да коригира в същото време едно, според мен, неправилно, погрешно и дори в някакъв смисъл вредно мнение, че няма нищо интересно в българското кино и в българския филмов живот до настъпването на социалистическата епоха. Опитваме се да съберем, да систематизираме именно тези факти, истории, да реконструираме, доколкото е възможно, важни страни от филмовия живот в България през 20-те и 30-те години, когато според мен българската филмова култура по нищо не отстъпва на филмовата култура навсякъде другаде, във всяка друга европейска страна, доколкото се показват едни и същи филми навсякъде. Българската публика непрекъснато нараства. И много от голяма част от успеха, който има киното на българска почва по времето на социализма, е заслуга именно на тези години, когато се възпитават няколко поколения в разбиране, познания и признание на филмовото изкуство. Така че социализма, ако не друго, получава една доста подготвена филмова публика, която само може да бъде увеличавана и разширявана благодарение на строежа на все повече кина, включително и на места, където е липсвала достатъчно публика за тях. Голяма част от кината обаче в големите градове, включително и в София, в Варна, в Пловдив и по времето на социализма си остават кината, които са построени преди 9 септември 1944 година. По-голямата част от тях. Тоест опитваме се да реабилитираме българската филмова култура от онези години и да покажем, че дори и при едно доста ограничено и може би не съвсем пълноценно филмопроизводство, филмовата култура заслужава да бъде изследвана, заслужава да бъде популяризирана
И тя е основата за създаването на една национална кинематография, а не обратното. Именно когато има богата филмова култура, когато има филмова публика, когато се пише, обсъжда, говори, разсъждава за кино, на тази основа може да се създаде и едно жизнеспособно национално кино. А разбира се, не трябва да се подценяват и филмите, които са създадени в онази епоха, защото въпреки художествените си несъвършенства, те отразяват филмовото виждане на българската нация, на българския дух в това време. Отразяват важните теми, които са били в дневния ред на обществото и даже чисто в тематичен план създават портрета на една национална кинематография. Благодарим за този разговор. Благодаря и аз за поканата и се надяваме все повече хора да научат за българското кино от онази епоха. Благодарим и все пак си запазваме правото отново да бъдете наш гост тук в Филмотечно. С удоволствие. Филмотечни акценти. От 1 април вече са излезнали в 2 броя на бюлетина на Националния филмов център. Това е една нова инициатива, която съдържа информация и новини от НФЦ, от Българската национална филмотека и Съюза на българските филмови дейци, както и други филмови институции, свързани с киното в България. Една страхотна инициатива, която подкрепяме и адмирираме. Българската национална филмотека е партньор на проекта Изгубени под водата. Това е уеб-базирана изложба, която чрез артистично изследване разказва малко известни истории за изчезнали български села, заличени през социализма вследствие изграждане на язовири. Освен, че е уеб-базирана, изложбата беше показана и в София в началото на април и по много креативен начин използва архивните материали, като например части от кино, прегледи и фотографии, както и други документи, за да създаде една много специфична атмосфера. Изложбата ще бъде експонирана и в Русе през юни месец. За съжаление, към момента на записа няма информация за точни дати, но следете страницата на този изключително симпатичен проект. Линковете към тяхната страница ще намерите, както обикновено, на нашия сайт и в социалните ни мрежи. На 6 юни започва 26-то издание на фестивала за нитратния филм в Белград, фестивал, за който вече ви разказахме в предходния ни епизод. Тази година Българска национална филмотека участва за пореден път в програмата на фестивала с дигиталната реставрация на игралния филм «Морето» на режисьор Петър Донев, а самия филм е от 1967 година. Миналата година Българска национална филмотека направи реставрация на филма в рамките на инициативата «Сезон на класическия филм». И като споменахме сезона на класическия филм, време е да анонсираме и тази годишното участие на Българската национална филмотека, в рамките на което ще реставрираме още един български игрален филм. За сега няма да издаваме кой е той, това ще направим в някой от следващите броеве. Ще кажем само, че е на много популярен и любим български режисьор и премиерата, както обикновено, ще е през декември в Филмотечно кино Одеон. Така че очаквайте в следващите епизоди да ви разкажем повече за предстоящето събитие. През юни киното чества 105 години от рождението на Богомил Райнов със специално подбрана селекция от криминални филми, на които той е сценарист. По този повод препоръката на подкаст Филмотечно за месец юни е един от вечните филми на Рангел Вълчанов, Инспектора и нощта от 63-та година, който можете да видите на 17 юни в Филмотечно кино Одеон. Днешния брой вече е към своя край. Така че, освен да ви пожелаем приятен и успешен ден, гледайте хубаво кино. Слушайте ни отново в края на юли.